Здравейте! Добър вечер! Казвам се Поля Филипова. Сапфирен лидер съм в iMnet International и днес ще ви разкажа малко повече за нашата компания и за маркетинговия план, който тя предлага. Мен ме доведе тук една моя позната, с която бяхме заедно в друг екип в друга мрежова компания. В предходната компания бях от 4 години и също както моята приятелка усещах застой и че нищо не се случва. Все повече и повече нови хора не можеха да печелят. Там се даваше шанс повече на по-високите нива. Ако аз не изпълнех таргетите и оборотите, които се изискват от мен, моят бонус отиваше в по-горно ниво. И това ме накара да се замисля колко още мога да изкарам в тази компания. И благодаря на моята спонсорка, която ми разказа за тази прекрасна възможност. Интересното за мен в началото беше, че това е турска компания. Аз лично съм привърженичка на турските стоки, така или иначе се купувах от близки магазинчета турски препарати. Не бях ползвала досега турска козметика, но съм очарована, но за това ще ви разкажа малко по-късно в презентацията. Какво е различното тук и защо всъщност аз избрах да си партнирам с iMnet. Грабна ме на първо място наистина хората, с които се запознах първоначално на моята първа среща. Повечето хора бяха от предишната компания, което ме накара да се замисля защо съм още там. Освен това, лидерите, които стоят в основата на компанията и са част от борда на директорите, също са били в други мрежови компании, също са се сблъскали както мен на по-ниско ниво, така и на по-високо с това, че старият план е устарял, с това, че новите хора не печелят само тези, които са на по-високи нива. И бих казала, че тук аз получих това, което не бях постигнала в предишната компания. Относно iMnet International, искам да ви разкажа няколко думи. Седалището е в Бурса. Компанията стартира през 2009 година, като е ориентирана към традиционния бизнес, към традиционния маркетинг, т.е. Била е ориентирана към аптечната мрежа и се е разпространявала своите продукти чрез традиционен маркетинг. Тъй като обаче вижда растежа в друга сфера, в която вече има огромен опит, както собствениците, така и нашите по-горни лидери, през 2015 година решават iMnet International да започне своето разпространение посредством мрежов маркетинг. Повечето от нас, които сме били в други компании или които си партнираме по някакъв начин с мрежови компании, знаем, че определено се предлагат качествени продукти в тази сфера. И то защото разликата е много простичка с традиционния маркетинг. Тук директно свързваме потребителя с производителя. Прескачат се всички видове менеджери и регионални, национални и така нататък посредници, които на всеки от които се плаща комисионна. Тук за това, че препоръчваме любими продукти на нашите познати, ние печелим комисионна и компанията ни е благодарна за това, че разпространяваме идеята. Мисията на компанията е да произвежда продукти за здраве и красота и да помага за по-добрия стил и начин на живот на хората. Аз лично се убедих в това и най-голямото удовлетворение е да помагаш на другите да се развиват, да израстват и да печелят по-добри пари. Открива се една по-добра възможност и това да бъдем удовлетворение, най-голямото за мен лично удовлетворение. Компанията се партнира с 4 университета, като всички
продукти са сертифицирани. От февруари 2024 година вече е открит официално офиса в България, в Пловдив. Предстои да се партнираме с още 2 български университета, може би в Пловдив. И така, какво всъщност правим? Няма да задълбавам толкова в продуктите, колкото в това как лесно от нашите разходи може да направим, да получаваме добри комисионни и да се сформира един хубав бонус, който да ви бъде както допълнителен, така и може да стане основен доход. Можете ли да го правите? Разбира се, че можете. Ние всички го правим. Всички препоръчваме любима книга, ресторант, хотел на наши познати, тези от които сме доволни. За съжаление, хотелите, ресторантите и книжарниците не ни плащат комисиона за това. Ние споделяме на добра воля, докато тук компанията ни е благодарна за това, че споделяме за нейните продукти и ни изплаща комисиона, когато сме свързали потребителите, които са заинтересовани с нея. В глобален мащаб все по-често кризата ни, инфлацията ни принуждава да търсим възможности. Въпреки кризата обаче, много често на световно ниво виждаме все повече милионери и милиардери, хора, които по някакъв начин са се възползвали от ситуацията и въпреки кризата изкарват много добри пари. Интересното е, че всички те са ориентирани към онлайн търговията. И кое е още по-интересното? Има много платформи като Amazon, Alibaba, AliExpress и така нататък, които всъщност са посредници между масовия потребител и производителя. Те разполагат с огромна гама от продукти, но нямат физически нито склад, нито ги имат налични тези продукти. Просто са кореспонденти, свързват потребителите с производителите. Точно това правим и ние в IMNET. Нямаме физически магазин, който да поддържаме склад, да плащаме наем или пък да имаме разходи за поддръжка на склада и така нататък. Склада си е в Пловдив, в България. Там разполагаме с цялата гама продукти и когато някой иска да стане част от нашата мрежа, нашата система, да се възползва от продуктите или от маркетинговия план, ние просто даваме един линк, с който напълно безплатно хората се регистрират и си пазаруват. И те са доволни, че ползват качествени продукти и ние също сме доволни, че получаваме комисиона. Каква всъщност е гамата на IMNET? Разнообразни продукти, козметика, бяла и декоративна, трансдермални пластири, продукти за женското здраве, препарати, почистващи продукти и мои лично много любими хранителни добавки. Цялата тази гама ние така или иначе си пазаруваме от различни места в търговската мрежа. И каква е идеята тук? Да пазаруваме от нашия онлайн магазин. Тоест, когато си купуваме шампуан или козметика или препарати, ние да си ги купим от нашия онлайн магазин, от IMNET и по този начин да спестим от разходите. Когато разкажем на наши познати и те искат също да се присъединят към нас, тогава ние получаваме комисиона и ще ви разкажа малко повече за начините за видовете бонуси и за това как всъщност може да стартирате. Стартираме по няколко различни начина, в зависимост от това какви продукти са избрани. Тук са примерни пакети, като сумите варират между в зависимост от това дали сте си избрали повече козметика или повече добавки. Като, например, пакет стартер започвате от 250 точки, което се равнява на около 55 лева.
Имате право с този пакет, стартирате с 15% отстъпка, 15% спонсорски бонус и 4% групов бонус, 20% лидерски бонус. Тази отстъпка, интересното е, че вие я печелите, т.е. веднъж си купувате този пакет и вие печелите за винаги. Дали ще пазарувате следващия месец или не, може след 2-3 месеца да решите нещо да си купите, вие си ползвате 15% лична отстъпка и съответно, ако пък под вас има хора, които пазаруват, вие си ползвате този процент бонус, който сте си спечели в самото начало. Може да стартирате и с по-висок пакет, но който и начин да изберете, компанията ви дава право до 3 месеца, до 90 дни от датата на регистрация, вие да надградите до най-хубавото ниво, платиненото. Аз лично стартирах с сребърен пакет преди 2 години и в рамките на 2 месеца надградих до платинен пакет. Тоест, ако сега, например, направите покупка за 1300 точки, т.е. сребърен пакет, и примерно следващият месец купите разликата от 1200 точки до златен пакет, ще минете на ниво злато. Там съответно стъпката е по-голяма, 20%, 20% получавате спонсорски бонус и груповия бонус скача на 11%. Ако през третия месец решите, че искате да надградите и да се възползвате от максималните облаги, които може да получите с платинения пакет, тогава вече купувате разликата от 2500 до 5000 точки. Тоест, пазарувате за 2500 PV и тогава стъпвате на 25% лична отстъпка, 22% спонсорски бонус и 13% групов бонус. 20% лидерски. С кое ниво ще стартирате, вие сами избирате и не сте обвързани с конкретни продукти. Тоест, за тази сума вие си избирате продукти, които имате нужда вкъщи и вашето семейство ще ползва. Няма да се заскладявате просто да си купите нещо, а просто си пазарувате продукти, от които имате нужда. И така, имаме 5 начина, по които можем да печелим. Аз изброих вече някои от тях. И какво всъщност става? Тук на слайда виждате, ако стартирате с златен пакет, конкретно като сума, пак казваме, сумата варира, тъй като зависи какви продукти ще си изберете, дали ще бъдат повече козметични или повече хранителни добавки, като козметиката дава повече точки, повече PV-та, но пък печалбата от добавките е по-голяма, ако ги продавате на дребно. Това са малки тънкости, които всеки от вас ще научи, ако се присъедини към нас и иска да печели както на дребно, така и да гради мрежа. Ако решите да продавате на дребно, това са директни продажби, вие си печелите от разликата. Но ако решите да градите мрежа, какво става? Да кажем, че сте стартирали с 2500 точки с златния пакет. Още през първи месец сте споделили на своите двама близки приятела, или в случая при мен. От едната страна позиционирах съпруга ми, от другата страна моя приятелка, защото исках те също да печелят и да се възползват от системата. В този случай, ако приемем, че и двамата са стартирали също с златен пакет, ние ще получим 58 лева от едната страна спонсорски бонус, от другата страна за втория човек също 58 лева спонсорски бонус, ще получим групов бонус 35 лева и един ексклузивен бонус бърз старт от 45 лева, който се дава единствено само в първият месец, след като се регистрираме. Тоест първите 30 дена, ако направим така, че споделим на двама човека и ги регистрираме, ние ще спечелим този бонус бърз старт. Ако той се дава само тогава, не може да сте се регистрирали
януари и март месец да получите бонус бърз старт. Получавате го от датата на регистрацията след 30 дни. До 30 дни. Този бонус се дава за всяка двойка регистрирани партньори. Тоест, 2 злата, 2 платини, нали, варира според това какъв пакет са хората, които сте позиционирали. Ако регистрирате сребро и платина, ще ви бъде изплатен бонус за сребро. Затова е хубаво да са двойките с еднаква степен. И колкото повече, толкова по-добре. Тоест, може да регистрирате няколко двойки в първия месец, ще ви бъде изплатен за всяка двойка по един бонус. И така, това, което ви обясних всъщност нагледно, изглежда ето така. Ако се представим, че това сме ние и стартираме, нашата мрежа се развива в дълбочина. Интересното тук на системата е, че тя е хибридна и тук имаме само две позиции, където може да поставяме новите си хора отляво и отдясно. Докато предишната компания, в която бях, там всичко беше линейно и всички хора под мен бяха на една линия. Тук интересното е, че когато работим се позиционираме двамата човека и ако те са ключови, искат да развиват това като бизнес, а не са само клиенти, тогава ние можем да работим в дълбочина с техните хора, да развиваме мрежата, да създаваме екип и това всъщност ни носи един пасивен доход след време, когато сложим основите, а след това системата започва да работи за нас. Защото се сформира един по-голям групов бонус, от който ние получаваме, т.е. това е комисионната ни. Ако още през първият месец сме сложили нашите приятели един отляво, един отдясно, всъщност ние през първия месец сме трима в нашия екип. Вече сме екип. Ако направим това, повторим го през следващите месеци, ние се сложим пак двама човека, нашите хора, единият отляво се сложи своите двама, единият отдясно сложи своите двама, тогава вече става един малко по-голям екип. Мрежата се разраства много бързо и както виждате през втория месец ще бъдем вече 9 човека, през третия месец 27, четвъртият 81, петият 243 и шестият 729. Това е в този идеален случай, ако всеки месец ние сме си слагали своите двама човека и нашите нови двама човека са си намерили техните двама. Има и още по-добър вариант, в който, примерно, вашият нов партньор е разказал не само на двама, е разказал на 4, 6 и така нататък. Колкото повече, както казахме, толкова по-добре. Системата ще расте и мрежата, вашето дърво, всъщност аз му казвам дърво, тъй като много прилича на разклонение. Няма да виждате края. И какво става? Вие сте регистрирали през първия месец двама човека и действително толкова бързо се разраства мрежата, че вие хората отдолу почти нямате досег с тях. Вие печелите един групов бонус от група хора, които не сте спонсорирали лично. Тоест, на вас са ви се доверили първите двама човека и след това следващите, които слагате, те отиват най-отдолу под техните хора. Така спонсорите от една страна помагат и ви слагат хора отдолу. Вашите хора се слагат по двама човека и те отиват най-отдолу и техните хора, когато слагат нови хора, също отиват най-отдолу. Тук имаме само два варианта, ляво и дясно. И представете си, ако първият пример с бонусите беше за злато, тук сме направили един пример за ако стартирате с платинен пакет, т.е. платинения пакет е грубо около 1000 лева, 1100 или между 990 и 1100 лева. Да кажем, че тук сме сметнали с 1000 лева сме стартирали пакет, избрали сме с продукти, ползваме, споделяме на нашите близки приятели
И сме споделили на двама наши близки приятели, те искат да стартират по най-бързия начин с най-високото ниво, т.е. по-скоро бих го нарекла бизнес пакет, защото обикновено стартират така хората, които искат по-бързо да видят резултат. Да се възползват максимално от бонусите и от отстъпките и да развиват, да градят мрежа. В този случай вие сте стартирали с пакет от 5000 точки, платина. Разказали сте на двамата свои познати. Единият отляво също стартира с платина, другият отдясно и той стартира с платинен пакет. Какво ще спечелите? Спонсорски бонус от единия партньор 115 лева, от другия 115 лева. Ще получите този ексклюзивен бърз старт за първите 30 дена, щом сте ги регистрирали, ще получите 107 лева и един групов бонус от вашата мъничка, но вече имате ваша група, едно малко екипче, този групов бонус е 70 лева. И общо компанията след първия месец ще ви сплати 407 лева. Искам да кажа, че тя е наистина много коректна. Дори предния месец получихме един ден по-рано бонусите си. Като цяло, кога сте работили през целия месец, на следващия месец на 20 число се получавате бонус. Тоест сега на 20 януари ще си получим бонусите за декември. И това си представете, ако не е само с двама човека, а с тези, които ви показах тук малко по-рано. 729 човека. Дай Боже всеки му да стартират с платина. Нали, понякога стартират с минимален пакет, понякога има такива, които, разбира се, само ще бъдат клиенти, други ще бъдат партньори и ще се развивате заедно и ще градите екип. Ето тук може да видите и това е фиксирания бонус бърз старт за 30 дена. Първото ниво стартер е 2 лева, бронз 5, сребро 19, злато 45 и платина 107. И идват още по-интересните нива. Тук вече става наистина интересно, защото се включва и един лидерски бонус, когато вече сме сложили своите двама човека и те са си сложили, сме им помогнали да се намерят двама човека. Тогава вече започваме да градим екип и компанията ни възнаграждава за това, че разпространяваме все повече идеята, че градим мрежа и че сме активни. Когато от едната страна имаме 5000 точки, както в случая, от другата страна имаме 5000 точки, тогава ставаме нефрит. Какво означава това ниво? Отключвани се един лидерски бонус, като печелим 20% от доходността на нашите партньори. Когато този оборот стане още по-висок и от едната страна имаме 15 000 пивита, от другата също 15 000 пивита, т.е. точки, тогава ние ставаме перла и освен от първата си линия, ние печелиме и по 10% от втората си линия, от хората, които дори не познаваме. И така Сапфир вече ни отключва и трета линия, и трета дълбочина печалба. Там вече третата дълбочина е 10%. За да ги получим обаче, трябва да имаме 50 000 точки отляво и 50 000 точки отдясно. Рубин е следващото ниво, в което вече се отключва и четвърта дълбочина. Там трябва да имате вече 150 000 точки от едната страна и 150 000 точки от другата страна. И така нагоре растат камъните, като най-желаното ниво от всички партньори е диамант. За там трябва да имате 1 500 000 точки отляво и 1 500 000 отдясно. Като там вече се отключва до 6-та дълбочина. И така, освен тези базовите
както аз им казвам, бонуси, спонсорски и групов бонус, тук вече лидерския бонус ни докарва точно този пасивен доход, в който вие печелите когато вашата мрежа работи, когато вече се е задействал процеса, вие сте се позиционирали ваши хора, те са включили техните хора и вие печелите за това, че развивате екип. И всъщност това е сладкия пасивен доход. На тези нива вече много добре се печели, т.е. има много, например на сапфир, един сапфир взима между 800 и 2000 лева. Зависи, нали, кой колко е активен, кой колко е работил. Рубина между 2500 и 7000 лева. Изумруда вече скача над 20 до 40 хиляди лева месечно. Говорим за месечен доход. Така че, дай Боже, всеки му да стигнем до диамант. Аз ви го пожелавам и виждам, че тук системата наистина дава. И то дава на тези, които работят. Защото има вариант вие да сте се включили само като клиент, да правите един минимален оборот. Минималната активност на месец е 375 точки. Това е около 70-80 лева, с които вие си купувате нещо за вкъщи и си извличате доходността от цялата мрежа. Тоест, когато изградите мрежа, вие няма нужда да пазарувате, да се запасявате и така нататък. Този пасивен доход, за който ви говорих, го извличате само с една минимална активност. И по-важното, исках да ви кажа, че тук, който работи, няма значение дали той е позициониран по-надолу в дървото и стартирал по-късно. Ако той е активен, прави бизнеса както трябва, развива своят екип, той може да взима по-голям бонус от вас. Например, ако вие не включвате нови хора и сте само клиенти, вие ще получавате такъв бонус от групата, но човека, който е вложил повече усилия, регистрира повече хора, съответно ще има и по-голям бонус. Но тук няма нищо задължително. Това е, което ме грабна преди 2 години, че аз бях, не ви разказах, но съм майка с 2 дечица. Бях притисната, защото нямаше как да съм на работа с 2 малки деца. Знаете, често боледуват. Да, с добавките положението е приемливо. По-рядко се разболяват, но така или иначе, когато са малки, децата имат нужда от нас и всяка майка знае, че е важно да намери за себе си това, което ще й носи удовлетворение. За мен лично искам да съм пример за моите деца и да изпитвам удоволствие от работата. И сега мога да ви попитам дали обичате да пътувате и да се запознавате с нови хора. Ако това е така, ще ви приветствам да се присъедините към нашия български екип на IMNET International. Компанията работи вече в цяла България и Европа, като през България е най-прекият път за Европа. И знаете, когато сте от първите, цяла Европа ще бъде в вашата система. И имате много голям шанс да взимате някои от тези бонуси относно изумруд, диамант и нагоре, защото дървото расте много бързо и процесът става в един момент лавинообразен. Защото аз може и да спра да пазарувам този месец, но хората под мен вече градят бизнес, градят своите мрежи, пазаруват си и на мен ми се е случило да не съм активна месец-два, но бизнесът ми продължава да работи. Когато съм болна, когато имам грижа с децата или когато съм на почивка, хората продължават да се пазаруват. Всеки си купува шампуан, сапун, кафе, препарати и хранителни добавки. Така че това е един процес, в който ви съветвам да се включите колкото по-рано, толкова по-добре. И бих ви казала това, което и сър Ричард Брансън. Ако някой ви предложи прекрасна възможност, но не знаете дали ще се справите, кажете да и се научете да го правите. Благодаря ви за вниманието. Обърнете се, ако имате въпрос към хората, които са ви поканили на тази презентация.
и ще се радвам да се видим като част от нашия екип. Приятна вечер!